Тази година за първи път боровата процесионка е нападнала горски насаждения и в Северна България. До момента вредителят е виреял само в южните части на страната, но заради затоплянето на климата се е разпространил и в северните. Процесионката успя да се прехвърли в Северна България. За първи път? За първи път я съобщават в нашата информационна система колеги лесовъди. За първи път получаваме и сигнали от граждани за Северна България. До сега сигналите по това време на годината, декември-януари, са идвали само за Южна България. Така че да, има пренос вече. Най-вероятно ще се научим да се справяме с този вредител и в Северна България. Процесионката изгризва иглиците на дървото, което забавя развитието си, но не изсъхва. В студените месеци касениците зимуват в кадели – бели пухени образования върху връхните части на дървото. Вредителят е опасен за хората и животните. Той причинява силни алергии, затова апелирам да не се пипат, дори да не се мачкат гасениците. Ако се видят такива гасеници, просто се заобикалят. В Южна България от 67 000 декара, които са наблюдавани от специалистите през миналата година, 80% са със слаби нападения. Около 3% или 7,6 000 декара са силно засегнати и през тази година ще бъдат третирани с въздушно пръскане с биологични препарати. Целта на експертите не е да унищожат напълно вида, защото е част от хранителната верига, а да намалят популацията му.